Здравейте, в момента се намирам в 27-ма гестационна седмица, което прави все още 6-ти месец. Както видяхте от предишните ми две видеа при личния ми лекар и при доктор Пантева, имаше малка изненада. Когато отидох на преглед при личния ми лекар, открихме, че чакам момиченце, а не момченце, както си мислехме до този момент. В първия момент, когато ми съобщи, че чакам момиченце, си помислих, че се шегува. Във втория момент си помислих, че чакам близнаци, тъй като в родата ми има близнаци. Но в третия вече наистина осъзнах, че чакам момиченце и то е само едно. Казват, че жената има усещания за това какъв е пола на детето и аз лично нямах. Бях приела класическия вариант за това момченцето да е първо, да е по-голямо, за да може момиченцето да има батко, който да я защитава, както в случая в моето семейство е така. Аз съм по-малкото дете, имам си батко. Докато мъжа ми беше убеден, че още от началото, че ние ще имаме момиченце. Явно той е с тези женски усещания. Бих казала, че може би не че е разочарована, ми по-скоро ситуацията с момченцето може би за него щеше да бъде по-лесна. Сега определено е малко по-загрижен към мене, по-внимателен, трепери за всяко нещо. Радва се, че ще има момиченце. За него в момента сме неговите две момичета. Постоянните въпроси са, нали, как се чувстват моите две момичета, моите две принцеси. Другото, което обсъдихме по време на прегледа, е състоянието ми, което е в момента нормално. Трябва да си направя някои изследвания. Бебка също е добре. В момента тежи килограми 70 грама. Единственият проблем може би се появи в плацентарните части. Там се откриха контракции, за които, които ще контролираме чрез магнези, което означава, че продължавам болничния си до края на бременността, което изключва всякакви натоварвания, всякакъв стрес, по възможност без пътувания, тъй като и пътуванията не ми се отразяват добре, освен ако не са с кола, не са дълги и са контролирани, тъй като, знаете, в градския транспорт си едно приключение. Въпреки че до момента съм нямала никакви проблеми, когато се кача в рейс или метро някой да стане, резките спирания, това движение по дупките, нерегулираната скорост, определено получавам една болка долу ниско в коремната област, която е много неприятна. Ако пътувате, може би трябва да вземете колан, който да държи коремчето, да го придържа, за да няма такива клатения нагоре-надолу. Определено пътуванията за мен приключват с метро и с кола, тъй като специално с колата поне може да регулирам скоростта и да внимавам с дупките по улиците. Друго, което обсъдихме при доктор Пантева, беше употребата на козметика по време на бременност. В случая кремове и олия за стри. Аз използвам олио за стри, откакто знам, че съм бременна, тъй като имам приятелка фармацевтка, тя ме консултира за това, кое е добро в момента на пазара и кое не е добро. Но може би това нещо трябва да се, както каза доктор Пантева, да се изпробват първо тестери, за да видите как ще ви се чувства кожата, тъй като в момента, до момента по-скоро съм използвала абсолютно всичко, което има на пазара, като, разбира се, гледам да е по-скъпо, тъй като качеството там е по-голямо. Последно се спрях на Мама Дона. То пак се води олио, но за мен лично по-скоро е като течност, като водичка. И леко не съм доволна, тъй като вече от 2-3 дена имам така
не мога да кажа точно алергия, но имам обрив, който е само единствено на коремчето, въпреки че си мажа абсолютно цялото тяло. Така че за момента това нещо го спирам и се връщам на юсерин, от който съм много доволна, защото консистенцията му е малко по-гъста и не мирише толкова силно, колкото веледа, които също са много хубави. Но миризмата е основният недостатък, който при мен пречи. Другото нещо, което ми харесва като продукт специално на Веледа, е масло за перинеум, което струва около 20 лева, 50 мл. И така като гледам, ще стигне поне за половин година, т.е. може би от началото на бременността, въпреки че не се използва от толкова рано. Пише, че се използва от 7-я месец, аз реших да го ползвам по-рано. Това е масло за перинеум, което е областта между големите срамни устни и ануса. Т.е. ако сте решили да раждате нормално, това е много добър избор, тъй като аз обикновено там долу се цепя, а в момента кожата е още по-суха и самото сядане дори на туалетната и веднага почвам да се цепя, все едно някой ме е рязал с нож, е много неприятно, седи като белек. Откакто го използвам, доста добре се чувствам. Това ще предотврати до някаква степен, ако раждам нормално, накъсванията долу или разразите, които могат да направят, което определено звучи плашещо и не искам да го изживявам. Така че каквото зависи от мен, ще го направя. Това е за момента, което исках да ви споделя за тази седмица и ще се видим отново другата седмица. До скоро!